тъкс на друго място, защото Мога он и вече рандом не знам фишер. къде е. Не можеш пак да спомниш. Фак, обърках посочите. Мамка му бема! Знаеш какво фишера ще отиде директно е тук, защото на тях това изглежда да не е така. Давай, спочвам. Спокойно, брат. Връщаш ли се? Давай, изчезва там. Хайде, двама са долу. Не, не, Варелко, стой тук, бе, човек. Тук ще им трябва. Чакай малко, брат. А, ето, един е тук. Един е тук. Фулбек. Сачмо, брат, гледай ми гърба, моля. Само коридора си гледам. Ако пропусна или един не долу. Ще ти кажа. Един долу. Мен ме смолкнаха. Ясно, там е нещо готино. Далече, сколко аз ще какво се приближи, не го убия. О! Фишерът пред теб. Време, казвайте ми! Говорете, хора, моля ви, говорете! Нем кома! Какво е това? Истина! Добре, смисли, как може... Фишерът ще бъде. Убиха оне Нем кома, обаче го заредиха. Аха, има горе Нем кома. На втория етаж. Вътре няма по принцип, уби го. От арката! Ме застреляха. Внимайте. Прибрежам. Добре, добре. Добре, браво. Аз пак от тия ман си загубих яката позиция дясно. Дясно как бях застанал, никой нямаше да ме такова. Ааа, господи, тъпиш. Аз отивам камионите, Фишер. Не мога да ги пустя по напред. Влезе горе, ма. Трима са при вас. Искате ли да дойда? Ей, ще ти ме някъде пъгала, да. Фишер, пик пъгала. Моля те. Ей, сърчува. Ами, извинявам, тозата си. Лагме, бате, о, господи. Да. Сашо, гледай, може дясно улица да пикне дълбоко. Аз вземам на Фишер позиция. Айде, по-бързо. Рипки. Ого. Рипки. Добре, те кратко. Паметни ли си? Тука са. Ей, тука бе, нищо не покава на МКОМа. Не на МКОМа. Ей, трети долу, трети, четвъртия там, взе го. Е, там. Eliminated. Добре. Ейс! Хайде. Пушнете ли малко? По-скоро да кажа, че не се не хакера. Просто... Get out smart. Ами нали трябва да го убие, бе, Фишер? Ама по-добре да беше и шакове една секунда и Фишер да се спи. Дед един, най Втори горе, втори зед. Май се дигнаха. Един отпред, вътре, не е кома. Горе, пак зед горе. Обезврежен. Да. Има бъч, има климатици. Да, може и рез. Сашвам в такива случаи с бомба и медик. Да те напечем. Саши изнесе Лондри. Някой ме спо... Ревайв. Бързо, трима са бързо. Изпите, бързо. Дефенс. О, айде! Варя, ако видите още един. От улица. Не. Ей, това. Добре, найс. Това беше стил Фишер, брат. Убивам трима и четвъртия го коля. Браво, бе. Аре. Абе, не сме си за изхвърляне само.